Юсерин ни докара лятото, а с него естествено върви и слънцезащитата. Това е причината Юсерин да ни съберат на едно страхотно събитие, на което да ни разкажат повече за техните слънцезащитни продукти. Имаше колело на късмета, където като завъртиш може да ти се падне кърпа за плаж, слънцезащита, чанти и какво ли още не е. Аз имах страхотен късмет, тъй като ми се падна един от любимите ми продукти за лятото на Юсерин. Сериите от Dermopure и Антипигмент също присъстваха на събитието, а тук ще ви покажа и любимата ми All Control слънцезащита. Това беше и моята лятна визия за събитието и какво ще бъде едно събитие на Юсерин без доктори и дерматолози, които да ни разкажат повече за техните продукти. И както виждате, всички се забавляваха, танцуваха, снимаха се и получаваха безброй много подаръци. Огромен интерес имаше ето към това устройство, което всъщност представлява UV камера. Чрез нея, когато нанесете слънцезащита и я разнесете, можете да видите нагледно къде точно сте нанесли слънцезащитата. Аз не пропускам естествено да се снимам навсякъде. Вече официално съм си вкъщи. Искам да ви покажа само Юсерин колко добре се бяха подготвили за подаръците на всички, които присъствахме там. Буквално нямаше един човек, който да си е тръгнал с празни ръце, толкова добре се бяха заредили, а в следващото видео ще направим анбоксинг на всичко и ще ви покажа какви подаръци получих.